Днес гостуваме на най-голямото стопанство в региона на Ямбол, което обработва около 90 000 декара земя. Това поле се намира между селата Коневец и Маломир. Засяти са два нови хибрида. Първият от тях се отличава със средно-късно развитие. Изключително мощен старт на семената, т.е. есента поникват така доста бързо, дори и в малко по-неблагоприятни условия. Държи се доста стабилно през есента, натрупва доста добра маса, съответно развива добър корен с мощни разклонения, което всъщност дава възможност на хибрида да презимува доста добре. На пролет има също доста мощен рестарт, което му дава възможността доста бързо да навлезе в активна вегетация на пролет. Съответно, характерна отличаваща черта е по-късите междувъзли, съответно по-нагъсто разположените разклонения, съответно и доста голям брой шишилки, плътни, с добро озърняване. Вторият рапичен хибрид е сред най-новите за тази стопанска година. Той е в групата на средно-ранните хибриди, също с много мощен старт на есен, по-ранен цъфтеж, съответно и по-ранно озряване, също доста добра физиология, мощно развитие, активната вегетация на пролет. Съответно, предстои естествено ожънването на опитните парцелки, но към момента показва така потенциал на доста добър добив. Каква сеитбена норма препоръчвате и при двата хибрида? И при двата хибрида ние общо взето се придържаме към посевна норма от 45 до 50 семена на квадрат, което всъщност ни дава възможност дори при малко по-неблагоприятни условия все пак до рекултиране на растенията да се стигне поне до 35 растения на квадрат, което ще осигури един доста стабилен добив и така ще има икономически доста по-изгодно реализиране. Въпреки екстремните условия до момента, рапичните хибриди, които са от Clearfield технологията, се представят много добре, коментира агрономът на фирмата. Добро озърняване на шишулката, много разклонения, добър корен, много добър старт в началото на пролетта. Добре се справиха с температурните амплитуди спрямо останалите рапици, по-малко аборти. В момента добро изхранване на самата шушилка, разклоненията започват от началото на растенията. Трябва да кажа, че с този голям корен, който наблюдавам на самите растения, очаквам добро изхранване на шушилките и много малки, да кажа, деформации на самите шушилки. Тоест очаквам много добри добиви. И говорейки за една от най-икономически изгодните култури, няма как да подминем въпроса за добива. Прогнозата поне към момента, защото все пак имаме поне още около месец до жътвата, на пръв поглед това, което можем да предположим от броя на шишулките, които се залагат върху растенията, съответно гъсто разположените плътни зърна в тези шишулки, говори за един добив от приблизително 350-400 кг. В тези климатични условия, подчертавам тези климатични условия, защото те са, нетипични по принцип за нашата географска ширина, но за съжаление сме все по-често свидетели на точно такива климатични условия. Но въпреки това, да, предположенията са ни около 350-400 кг добив. Надявам се наистина да се сбъдна. BASF. We create chemistry.